Здравейте! Защо съм нарекла тези панирани патлъджани вегетариански шницели, ще попитате. Освен очевидната на пръв поглед прилика заради панировката, отговорът е защото това беше първата ми мисъл, когато ги приготвих и опитах. Вкусни са много и напомнят шницел, без претенцията да са същите като шницелите. Чудесна идея за хапване, което препоръчвам да си приготвите. За тази изкушаващо вкусна и проста рецепта ни трябват хубави средноголеми патлъджани. Обелваме ги и ги слагаме в студена вода, за да не потъмняват. Когато ги белим, не изрязваме дръжката. Напротив, запазваме я и я обелваме по начина, който ви показвам. Подсушаваме патлъджаните добре и ги осоляваме от всички страни. Срязваме ги на две половини по дължина. Посоляваме и отвътре. Подреждаме половинките посолени патлъджани в голямата тава на фурната върху хартия за печене. Поръсваме с малко олио. Изпичаме във фурната на 170 градуса до готовност. На мен ми отне около 40 минути до получаването на този привлекателен запечен вид. Сега ще приготвим панировката. Наситняваме с килитките чесън. В плитък съд чукваме едно яйце, щипка от наситнения чесън и поръсваме с черен пипер и сол на вкус. Прибавяме една супена лъжица майонеза и разбиваме много добре. В сместа поставяме една половинка изпечен патлъджан. Намачкваме го леко с вилица директно в съда с яйчената смес. Обръщаме и от другата страна да се покрие с яйцето. Покриваме с галета и от двете страни. Топваме го внимателно, без да бързаме. В нагорещен тиган сипваме мъничко олио. Поставяме внимателно патлъджана заедно с цялата смес в тигана, като изливаме сместа върху и около патлъджана. Ако се разлее отстрани, не се притеснявайте. При сервирането ще подгънем тези страни отдолу. Щом по краищата яйчената смес започне да става златиста, обръщаме внимателно патлъджана с помощта на шпатула или по-широка лъжица. Изпържваме го за кратко и от другата страна и нашия паниран патлъджан е готов. Поднасяме го с сос от кисело мляко, майонеза, чесън и копър. Ето колко апетитно изглежда нашия паниран патлъджан. Уха е много примамливо и нямам търпение да го опитам. Непременно опитайте и вие, особено ако се стремите да намалите приема на месо в седмичното си меню. Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на паниран патлъджан или вегетариански шницел ще намерите и в описанието под видеото. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го. За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Опитайте и другите рецепти на канала. Не забравяйте да се абонирате, ако още не сте го направили, и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи. А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща.